Студената война започва през 1946 година с речта на Чърчил в Фултон. Това се смята за началото на Студената война. Студената война съвпада с сключването по време приблизително с сключването на мирния договор в Париж. В съответствие с мирния договор в Париж, се прекратява действието на споразумението по примирие. Съветските войски трябва да се изтеглят от България. Българската армия се съкращава, числеността на българската армия се съкращава. Едновременно с това в съответствие с възникналата вече студена война, Съединените щати обявяват доктрината Труман, с която се дават огромни средства за времето си за въоръжение на турската и на гръцката армия. Споразумението между Сталин и Чърчил за това, че няма да се месят във вътрешния живот и че даже Великобритания се отнася с разбиране към съветските интереси за излизане на топли морета, това споразумение е забравено. За него никой не мисли. Тоест, и без това турската и гръцка армия са били по-силни от българската. В съответствие с доктрината Труман се предвижда въоръжените сили са пределните на България, съседните на България държави да нараснат много. Положението се усложнява още повече с влошаване на отношенията с Югославия. Получава се обстановка, при която България не застрашава никого. Тя даже и да иска не може да застрашава. Българската армия по своята численост на военно време е по-малка, отколкото мировременната численост на турските и гръцки въоръжени сили, а да не говорим вече, когато се намесва и Югославия. Всичко това определя необходимостта на България да обърне особено внимание върху своята защита срещу военно нападение. Светът постепенно навлиза в периода на Студената война и засилващата се конфронтация между великите сили. Всичко това оказва негативно влияние върху обстановката на Балканите, а по този начин се повишава и ролята на военното разузнаване. През 1947 година от състава на военното разузнаване се извежда структурите, изпълняващи контрразузнавателни функции, които преминават в системата на Министерството на вътрешните работи. Разузнавателният отдел на щаба на отбраната се реорганизира в разузнавателен отдел на Генералния щаб, задачи на които са водени само на външно разузнаване. Дейността се съсредоточава върху добиване на информация за нуждите на отбраната на страната. Още 1946 година от състава на разузнавателния отдел, той се каза тогава разузнавателен отдел на щаба на войската, от разузнавателния отдел на щаба на войската се ликвидират РЕО-2 и РЕО-3, разузнавателният отдел щаба на войската се реорганизира и се превръща в разузнавателен отдел на Генералния щаб, в който РЕО-2 и РЕО-3 изобщо не фигурират. Вместо РЕО-2 и РЕО-3 най-напред се създава отдел специален, който е директно подчинен на министъра на отбраната. Той отдел специален се занимава с прочистване на армията от фашистски елементи. Под личното ръководство на Георги Дамянов. 1949 година отдел специален също е ликвидиран и вместо него е създадено военното контрразузнаване като структура вече на Министерство на вътрешни работи, като елемент на системата на държавна сигурност, която е пък подсистема в системата на Министерство на вътрешни работи. Това е истината по изграждане на структурите в армията.